Гадове, много сте гадни. Питай. Струва ли си няколко месеца мизерия заради две седмици на морето? Струва си, разбира се, много ясно. Ама не защото на морето е много хубаво. Какво толкова му е хубаво? Там най-много да си опариш тестикулите на някоя медуза, да откриеш с възхита, че руският не е толкова близък до българския, също така да разбереш, че жените остаряват по-грозно от мъжете. Е това струва си именно заради мизерията след това. Ще дам удачен пример с престъпление и наказание. Романът, не филмът. Разколников тънеше в мизерия и вместо да стане контролер, той взе правилното решение и заклад дъртата с каперница мръсна кучка. Ха! Така, хем отърва света от гадната скумрия, хем влезе в затвора и стана човек. Чий приятел си намери даже. Хубав приятел, проститутка. Че кой не иска на аванта? Така де, а в затвора какво? Супичка ще ти сипят, с ватенка ще те наметнат, ще те прегърне проститутка. Ето, примера. Ако Разколников тънеше в лукс, този роман нямаше да има толкова хубав и щастлив край. Мизерията е полезна. Цървул, това звучи гордо. Ще ви дам още един пример, за да бъда по-убедителен, с братчетата на Гаврош на Христо Смирненски. Там. Какви щяха да станат малките дриплювци, ако бяха богати? Макколи Кълкин, отговарям аз. Грозни наркомани, които са принудени да живеят в някаква стъклена къща, в някоя зачукана държава. Но не, те бяха мизерници. И сега най-вероятно притежават ЦСКА. Друг пример за актьор, който е много известен като дете, но провален като по-голям, е с Хали Джоел Осмънд, детето от Шесто чувство, Предай нататък и изкуствен интелект, който дори и в Ви Брадър България не е поканен. Слушайте хубаво и си опичайте акъла. Мизерията е прекрасно нещо. Най-малкото заради нея откриваш, че пишката е най-интересното нещо, с което можеш да си играеш. Разбрахте ли се? Ей, това е. Като говорим за мизерия, накрая аз да ви попитам една работа. Защо около всички жп гари има малки ромчета, които дишат турбишки с лепил? Те да не си мислят, че са в самолет? Те да не са луди? Сега ме оставете да си довърша съня. Как бързо заспаха. They don't know what they mean, they go about us doing that chore.